Как Господ хлопа на вратата при своето второ пришествие? Готови ли сте да отворите вратата и да посрещнете Господа? Ето стоя на вратата и хлопам, ако чуе някой глас ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него, и той с мене. Откровение 3 часа и 20 минути. По света има над 2 милиарда християни. На чия врата ще похлопа Господ? Ще похлопа ли на вратата на свещениците, пасторите или обикновените вярващи? Наистина ли ще похлопа на вратата на всеки вярващ по-отделно? Всъщност, хлопането на Господа не е както си го представяме. Книгата на Откровението пророкува 7 пъти, който има ухо, нека слуша, що говори Духът към църквите. Откровение 2:7. Когато Господ се върне, Той ще говори на всички църкви, ще похлопа на вратата на всяко сърце със словото си. Тези, които чуят гласа на Бога, ще го посрещнат и ще вечерят с Него. Сега Господ се е върнал. Искате ли да чуете Неговия глас? Готови ли сте да отворите вратата и да го посрещнете?